Великолепно първо полувреме за състава на Челси, който обаче завърши с нещастен край, когато в петата от добавените общо 6 минути от Саймън Хупър Мат Дохарти се възползва от грешка на Робърт Санчес и изпрати топката в мрежата му 1-1 след 45 минути на Стамфорд Бридж. А за всичко най-интересно, което се случи през това първо полувреме, имам удоволствието да обсъждам случилото се с почитателя, част от фен-клуба на Челси България, Владимир Иванов. Влади, първо беше хубаво, накрая не толкова. Говорихме си преди мача за Санчес, питаме за него. Ето, резултатът е на лице. Челси обаче изглеждаше по-добрият състав през всичките 45 минути. Съгласен ли си с това? И за това си говорихме преди началото на мача. Поредно първо по време, което Челси играе по-добре от противниковия отбор. Те мисля, че нямаха точен удар към вратата за цяло по време. Челси не създадоха кой знае колко чисти положения, но ги имаше и стоеше по-добре на терена, играха по-добре. Между другото, някои много добри намеси на